Димо, здрасти първо. Как си? Къде те намираме? Здравейте, намирате ме в Флоренция. Добре съм и подготвям се за поредната тренировка. И като заговорихме за успехи, всъщност първо те попитам за успеха в турнира за купата с Примаверата, който успяхте да направите на финала срещу Аталанта. Да кажеш малко за това, на теб не ти е първа купа също така. Да, не ми е първа купа, това ми е трета поредна купа на Италия за Примаверата. Наистина, чувството е неописуемо, защото нали, ние сме първият отбор, който в историята на Примаверата постига това постижение и съм много радостен, че съм част от историята на Фиорентина за Примаверата и така това ми носи стимул за да продължавам напред, един ден да стигна до първият отбор на Фиорентина. На финала, кое беше най-трудното нещо изобщо по пътя в този турнир? Кой беше най-трудният матч? Пред мен най-трудният матч беше точно именно срещу Аталанта, преди това срещу Рома, защото те са и все пак в първенството са първи, но срещу Аталанта така имахме и доста контузени, както и Иван Андонов. Той също така малко неприятна случка с китката, пропусна доста важни матчове от първенството, така и се случи с финала. Също и нашия съотборник Александро Бянко, който е много важна фигура и доста по-често него го каша с първи отбор да тренира. И имаше така шанса да дебютира с мъжете в Купата на Италия. И както знаем, Аталанта също налага и Гасперини налага много от младите състезатели на Примаверата. Има доста момчета, които вече са с дебюти в серия и с голове. И така, това може би беше най-голямата трудност, защото се справихме също момчета, също които вече са играли по терените на серия. И може би това е единственото нещо, което може би ни затрудни, но така имахме и късмета накрая да вкараме в последните минути. Да очакваме ли скоро и ти да направиш дебют в серия? Аз се надявам, както всички момчета от моята възраст. Но да видим, остават още два мача и дано така Фиорентина си осигури място в евротурнирите и да така Италиан да погледне към нас, защото мисля, че заслужаваме нали, да от нас всеки нали, да има място в първият отбор, след като направихме доста успехи с Примаверата. На теб качват ли те често в първи отбор да тренираш изобщо там взаимоотношенията какви са, какви неща ти казва Италяно, ако има такива. Изобщо ти как се чувстваш в тези моменти, понеже сега всеки един състезател, той може да направи сам оценка на себе си и как се представя, какво се случва, но самата обстановка по-скоро да разкажеш. Аз миналата година започнах и подготовката с тях. Впоследствие, нали, вече всички, които бяхме в подготовката, трима, слязахме с Примаверата вече да се фокусирам върху първенството, но доста често сме качвани с първи отбор и нали, сега Италиано като цяло и първи отбор нямат така време да отделят за нас, защото са фокусирани да се класират за евротурнирите, за което за поред мен нали, от една страна е сгрешено, защото нали, ние заслужаваме да сме там, дори даже да тренираме, но така са преценили, така са видяли. И сега се надявам нали, от новия сезон да започна отново подготовката с тях и нали, там да покажа, че има място и да остана твърдо с тях. Аз си мисля, че го заслужаваш най-малкото и заради нещата, които показваш. Аз имах възможността да гледам и най-малко мачове на Примаверата също така, така че те поздравявам ти сам на себе си. Каква оценка си поставяш като нещо, върху което би искал да работиш, в кое пък се чувстваш най-силен, понеже най-малкото и като играеш в Примаверата и там се справяш срещу футболисти, които вече са дебютирали в серия А, играят срещу други много силни състезатели, пък в първи отбор на Фиорентина имаш възможността и да играеш срещу хора като Пьонтък и като Иконе, всички останали, които са звезди там и на първи отбор, така че предизвикателството е голямо. Еми, със сигурност има доста неща, които трябва да подобря и за сега, както нали, Алберто Акуилани от дефанзивен халф ме премести от заре в защитата, защото се нуждаеше. Нашия титулярен защитник беше контузен и се наложи да играе по принуда. И така,
Според мен, нали, най-силната ми страна е изнасянето на топката, тъй като като дефанзивен халф съм свикнал да игра по-често с топката и това ми дава предимство, има повече време да гледам моите съотборници къде се намират, в какви предни позиции. И така, може би най-трябва да подобря защитата. Все пак, първо трябва да мислиш като защитник, после, нали, както ми казва той, трябва да мисля първо като защитник и после с топката като халф. И трябва да кача още, може би, горна част, защото виждате, нали, не само в серия, а и в висшата лига, нападатели като Лукако, нали, много са здрави и трябва да се противодейства също и с физика. Да, съвсем наскоро си, даже вчера си говорих с Валя Антон, той в Болония игра срещу Дуван Сапата и каза, че е било много трудно срещу него, защото той е впечатляващ като изобщо като физик, като всичко, което прави. Но разбира се, този въпрос и на време, и на работа случват всички тези неща. Факта, че те върнаха в защита, мислиш ли, че в дългосрочен план може да ти от полза? Защото един от проблемите даже на защитници на много високо ниво е това, че са несигурни с топката, особено когато са пресирани, особено когато трябва да взимат бързо решения, а когато един човек е свикнал като полузащитник и се върне в защита, това пък му е предимство. И според мен това може би за мен ще е един плюс за по-нататък, така, както каза и ти, за защитниците, че са много несигурни. Може би един модел за такъв защитник е Върджил Ван Дайк, който е много добре изнася и се защитава. И това, колкото и двете неща ги имаш повече, според мен толкова повече, нали, и цената се вдига на дадения играч. И друго, според мен, това може да ми помогне за по-нататък. Нали, трябва още да се учи, имам, нали, още какво да изчистя в играта си, в защита най-вече, защото с топката, според мен, там имам самочувствие да игра и това ми помага, тъй като преди съм играл вътрешен халф. От треньорите, с които си работил до сега, кой ти е направил най-силно впечатление? С Италиано, например, нали, имал си все пак възможност да работиш с него, макар и не на ежедневна база, но Ако Илани, който е един от хората, които не само в Италия, изобщо в света на футбола, са си много популярни и успешни. Не съм сигурен дали с Пиоли не се бяхте засягали, не, там може да ме поправиш за добър. Не, с Пиоли не. Бях също с Пиоли, нали, вече дойде Италиано. И направих подготовката точно с него, видях отблизо, нали, той как работи. И доста силен треньор, не мога да го похваля за това, което прави с Фиорентина, защото той практикува много атрактивна игра с много голове, обича да владее топката, иска да има инициативата, нали, в мачовете. И това ми харесва, нали, защото той играл както Алберто Акруани и халф и може да научиш много неща от него, така и допринася също и като си отзаде. И Алберто Акуани мога да благодаря много, нали, за тези 3 години, нали, които съм с него, защото от него научих неща много, наистина. И, нали, нашите задушения, наистина, вече като приятел, в който, нали, мога да се обърна и за всичко да говоря с него на открито. В Фиорентина и в Флоренция усещаш ли, че това си е твоето място, да се чувстваш като дома си, понеже за един футболист това са едни от най-важните неща. Ти като имаш самочувствието, че си на мястото, оттам нататък всичко се получава. Да, със сигурност вече трета година и от началото много бързо се адаптирах. Научих езика така бързо. Вече свикнах, познавам всички от щаба, от отбора, от даже тези, които работят в пансиона. Всички да ги познавам до един шеф. Така че вече мога да кажа, че се чувствам като дома си, нямам проблеми, нали. Вече Флоренция така я познавам много добре и няма някакво непознато място, където да отида. Така че се чувствам много добре и да кажа, наистина съм си точно като дома. Мисля, че ти се познаваш и с Душан Влахович. Даже сте си близки, може да се каже. Той като човек какъв е, понеже сега определено е голямото нещо в сериал, особено след като премина в Ювентус, прави фурор, вкарва голове, една от звездите на италианския футбол, пък ти го познаваш. Той наистина също много ми помогна, когато ме качаха в първи отбор и така той има отношение към момчетата от Примаверата, защото и той е бил, нали, в Примаверата преди да дойде, нали, от Партизан, когато дойде в Фиорентина, беше в Примаверата. И
наистина е една машина, мога да кажа, защото винаги след тренировка, преди тренировка, първи, последен, нали, знаем всички. Той наистина просто остава всеки ден да се подобрява в фитнеса, взима си един вратар и почва да подобрява постоянно удара, защото знае, че това му е най-важно, нали, когато е в наказателното поле да е най-опасен и той го прави наистина. И затова не случайно го искаха всички отбори в Европа и той избра да отиде в Ювентус. Сега нормално е, при него има малък спад и критиките започнаха, нали, той е само 2000-та година. Нормално в Ферентина имаше, нали, има така напрежение, обаче в Ювентус, когато си е 10 пъти повече и нормално очакванията да са големи, но аз мисля, че той ще се справи. И аз така си мисля, понеже поне от това, което ми казват хора, които поне малко опознават, казват, че той има характера да може да се справи. Сам себе си, и виждаш ли изобщо и български футболисти, които биха могли да изгреят на голямата сцена, както се казва, понеже то не е тайна, няма какво да укрием, че имаше една малка дупка в поколенията, където нямаше толкова футболисти, които да са много добри в топ-първенствата, но в същото време пък сега виждаме тези, които са и твоя набор, малко по-малки, малко по-големите, че има все хубави неща, които се случват. И мислиш ли, че отново ще може да има български футболисти като теб в топ-първенствата и защо това да повлияние на националния отбор? Има много момчета, които и преди мен, и на моята възраст, и така по-големи вече са доста време в чужбина. Като Никола Илиев също в Интер и Петя Господинов в Верона. Има доста момчета, така и пожелаваме много успехи да продължават своите развития по отборите. Така. Според мен България проблема е, че до една възраст се стига до 17-18 години и вече се вижда, че няма перспектива за развитие и до там. Това според мен е един от проблемите, защото не са налагани в отборите или не знам. Просто вижда, че няма никаква перспектива за следващото развитие. И там вече те почват да спират, да тренират, да се усъвършенстват, да продължават, нали, своето развитие. Така. И докато в Италия не са кой знае какви, нали, футболисти, мога да кажа, защото аз съм 15-16 години тук, нали, когато навърших, за да мога да дойда в Италия и видях, нали, отблизо всичко. Просто, че те не спят да се съвършенстват и са постоянно. Имат постоянство. Това е, според мен. Теб какво те спаси да може да се откъснеш от българския футбол, да може да си продължиш развитието? И може би ми помогна баща ми най-много. Николай Кръстевски, на него да благодаря много, защото той наистина може би най-много ми помогна в този момент, защото когато бях на 14-15 години, нали, имах много предложения от български клубове, но реших да остана в Нефтохимик. Тогава те бяха в Б-група с треньор Диан Петков и така те ми предложиха да тренирам с мъжкият отбор и да играя елитната 19 години. И така реших да остана, да съм си в Бургас и да тренирам само с мъже, така да мога да дигна малко, нали, и физика, и ритъм. И това също ми помогна, както и с националния отбор, така да ме забележи Фиорентина, за да мога един ден да отида в Италия. Това, нали, най-ново ми помогна, защото така нямаше никакви проблеми в трансфера между Нефтохимик и Фиорентина. Понеже работиш и с Петю Костадинов, и с Пламен Пейчев, това са хора, които са неизменно близо до теб. Колко важни са агентите? Със сигурност са много важни във всякакви преговори, ма не само, както и с тях, аз съм се вече, нали, в постоянна връзка и се чувствам за едно като баща и син с тях, защото винаги мога да се обърна към тях, когато имам някаква трудност или нещо, нали, не разбирам нещо, не знам, съм в депресия. Например, в началото, ако съм бил, нали, в затруднение първите си няколко седмици пристигането в Италия. И наистина е много важна връзката с тях и вече виждате колко, нали, нали, за всеки футболист, колко важна роля играят агентите. Няма какво да се лъжим. Това е, може би, ключа, нали, нали, които те могат да ти отварят. Това е един ключ, който може да ти отвори много врати, нали, в някой отбор и при следващ договор и всякакви работи. В серия как виждаш сезона, предполагам, следиш там какво се случва? Еми, за сега виждаме един Милан, който така остава два мача до края и ще търси да спече една титла, която е от доста време чакана в Милано. Но Интер също, според мен, няма да сгреши до края. Притесняваме така Милан
защото играят също Аталанта, които Аталанта, нали, са готови също да, така, да развалят. Много, защото знаем Гасперини как играе всеки, матч, дори те също се борят за Европа, им трябва точки, така че мисля, че ще ги оставят, нали, толкова лесно да, победят. До края на 2022 какво си пожелаваш? Пожелавам си да сега да се класираме за, плейофите. Имаме така последен матч, защото Рома много важен, трябва да победим задължително, ако искам да, се класираме за плейофите. И си пожелавам също една много успешна година с Фиорентина, дай си Боже, нали, да, успея да дебютирам в серия. Пожелавам ти го аз и ти, много ти благодаря за, отделеното време. Приятно ми беше да си поговорим и да се запознаем, понеже не се познавахме и следим. Следим какво правиш, как се представяш. Ти стискам палци. Мерси.